на Тръмп. Сега казвам здравейте и добре дошли, професор Панайотов. Здравейте. Професор Панайотов, да започнем с политическата криза. Сякаш надмина всички възможни граници, които досега сме виждали. Когато вие управлявахте, вие направихте коалиция между либерали и социалисти. Защо днес има такава нетърпимост? Според мен трябва да видим по-общия контекст. Той предполага да стигнем лесно до извода, че политическите партии, които в момента са парламентарно представени, не искат да се държат като такива, които да понесат политическа отговорност. И това на практика води до факта, че се обръща пирамидата на интересите. Вместо с приоритет да са интересите на нацията, на държавата, с приоритет се явяват интересите на някои личности, които са политически лидери, респективно на политическите субекти, които те представляват. Даже нещо повече, оставаме с впечатление, че не просто и само те не желаят да влязат в реален диалог помежду си, за да сформират едно коалиционно управление, което е неминуемо при такава ситуация, ами даже се стремят евентуално да съсипят политическите си опоненти до степен, че в следващия парламент те да не бъдат представени. Сега, какво е вашето мнение? Може ли Висш съдебен съвет с изтекал срок да избере главен прокурор? Ако евентуално изберат председател и направят онази поправка, която искат, така че да спрат този Висш съдебен съвет, дали това ще действа за напред или ще действа с задна дата? Как мислите? Ами то, ако би се стигнало до приемането, както се отправят искания от страна на някои от политическите субекти в момента в парламента, до приемането на закон, с който да се ограничат правомощията на Висшия съдебен съвет, това откровенно би било отново приемането на един противоконституционен закон. Аз ще се позова в това отношение на едно решение на Конституционния съд от 2022 година във връзка с функционирането на инспекторат към Висшия съдебен съвет. Конституционният съд беше еднозначен, че докато няма избор на нов, този, макар и с изтекъл мандат, трябва да осъществява своите конституционни правомощия. И това е разбираемо. Конституционният съд се стреми да покаже, че хаосът в първата институция в държавата, именно българския парламент, не означава, че трябва да се допусне, условно казано, държавата като цяло да затвори врати. Сега, това е политически въпрос. Ще видим как ще се развие, но нас ни интересува един друг въпрос. Дали за всяко наказание в България, дали за всяко престъпление в България, извинявам се, има наказание? Какво се случва с наказателната политика? Първото, което трябва да си дадем сметка е, че с единодушие в тогавашния парламент, респективно в тогавашното българско правителство през 2020 година, беше приета концепцията за наказателна политика на българската държава 2020-2025 година. Единствената мярка, която се реализира до сега, ние сме пред прага на това да преустанови действието си тази концепция. Единствената мярка, която е реализирана до сега, е възстановяването работата на съвета за криминологични изследвания към министъра на правосъдието. Нищо друго от политиките, които бяха заложени, от мерките за тяхното провеждане, не беше реализирано от българския законодател, респективно от органите на съдебната власт. Това дава основание да се счита, че всъщност наказателната политика на българската държава не е нещо, което се провежда осмислено, с ясни цели, които да са в полза на обществото, а наказателната политика се използва като повод за разгръщане на един популизъм, който, за съжаление, е изключително зловреден. Сега, виждаме, че всъщност се коментира по-скоро политическата част на проблема, кой да бъде главният прокурор, а не кой да изпълнява и как точно и каква точно наказателна политика ще се изпълнява. Нека да погледнем към това, което предлага единствения кандидат за главен прокурор, Борислав Сарафов, изпълняващия функциите, тъй като нямаше друг кандидат и няма друга концепция. Но преди това предлагам да обсъдим трите основни теми, които ще бъдат обект на разговора в понеделник. Сарафов свиква съвещание с всички ръководители на административни прокуратури по трите най-големи теми от последните дни.
като целта е да се реши как да се активизира прокуратурата, първо в противодействие на хулиганските прояви и упражнението насилие или дискриминационни подбуди на обществени места. Второто е престъпленията на пътя при управление на МПС. И третото е домашното насилие. Това ли са най-горещите в момента теми и трябва ли да се вземат спешни мерки и какви според вас? Сега, разбира се, че това са част от горещите въпроси, но аз бих искал да поставя по-общо отново въпроса, свързан с наказателната политика на българската държава. За да се предприемат ефективни мерки по тези конкретни теми, те трябва да се видят в палитрата на всичко това, което е проблематиката в областта на наказателната политика.